Браво! Браво! Презареждай! Паника! Много ще само. Запитам един кек. Не знам какво злъжи. Ето отгоре. Отсели на едно място. Чакай му снимам. Арго! Мартата ги дай мало наред. Кой? Мартата. Коя Марта? Моята. Моята ли? Дай, моята кучка и нас, които. Тя Ярко това издай сега ще скъпи. Хайде. Фани кучката. Да го фана, ама ще се създава. Няма да създава, тя просто напръсне. Тя е къпо долу. Стига, моето куче. Стига! Имаш ли Хайде! куче, дето ме напътя от татъка? А? Имаш ли куче, дето ме напътя? Не, сега ще пускаме. Моите са там. Гачето е там, май. Чакай. Дайте един повод, бе. Но не са два повода. Един само. Стига, ма. Няма тя. Чам то. Къде? Записвам. Горе-долу малкото хравче, това не са. Дървото както е вляво от него. Да, това не всичкото. Там някъде му стреля. Отдясно наляво. Той На място. спря. Много хубав. Прави калаче. Много хубав изстрел. Аз седя под тебе и чух, че в оная посока стреляш. И виках, че нещо ще избиш, защото тук при мен е полянка отдолу. Ама поне това деца гонили е паднало. Единична бройка. Другите къде са? Те са пръснали. Явно. Късмета? Това е. Това е малко. Браво, бе. Супер, айкчета. Айде. Виж къде е кръвта. Да удариш. Супер. Е да го такова. Файна ще изцапаш коша, бе. Ето така отгоре. Чакай. Това е хубаво, но стане кървиш. Дай. Ей. Краката му ще се удрят в това. Дай го завъртам. Файна го това. Можеш? Хайде. Бавно да ни падне по пътя. Да, хапи, тръпка на хапане. Чакай малко.
Бройки, бройки. Браво. Сериозно ли? Не това е. Не си взел камерата. Той така става. И аз чаках филм. Къса козина и пуща. Ono, kad se odgore očipaju mu horne probu. Ето от листото с врязки. Дай едно въже, дай.